Учениците в три общини в Шуменско няма да учат и днес. С заповед на кметовете 28 ноември е обявен за неучебен ден във Върбица и Хитрино. Причината е, че на много места все още електрозахранването не е възстановено. С разпореждане на образователния министър, във вторник няма да се учи и в три села в Нови пазар – Памукчи, Мировци и Стоян Михайловски. Там обстановката след снежната буря остава тежка. И към момента хората в трите населени места са без ток и вода. За сега няма информация дали утре учениците ще се върнат в клас. 22 населени места в област Шумен продължават да са без електричество, съобщиха от електроразпределителното дружество. Аварийните екипи продължават своята работа. Като основни причини за повредите по съоръженията са посочени обилния снеговалеж и бурните ветрове през изминалото денонощие, предизвикали обледяване на множество електропроводи, а в допълнение са борени дървета с късали проводници. Проблем пред аварийните екипи продължават да бъдат затворените пътища от второкласната и третокласната общинска пътна мрежа, което възпрепятства достигането до повредените участъци от мрежата. В Североизтока още 310 населени места с над 65 000 клиенти с прекъснато електрозахранване. Възстановен е тока на 520 селища, а над 600 електромонтьори са ангажирани с възстановяване на електрозахранването. На 28 ноември до 16 часа поради извършване на обезопасяване на съоръженията ще бъдат без ток в село Енево и в град Шумен абонатите на булевард Велики Пресов номер 30. До 16.30 часа заради неотложни ремонти без ток ще бъдат в Плиска. В сряда спирания на тока не са планирани. Задържаха мъж, набил съпругата си. Това съобщиха от полицията в Шумен. Малко след полунощ е получен сигнал за семеен скандал. Мъжът бил в нетрезво състояние и нанесъл удари с ръце в областта на лицето на своята съпруга. Тя отказала да й бъде извършен медицински преглед. Нападателят бил задържан за срок до 24 часа в полицейското управление. За извършеното престъпление е образувано досъдебно производство. Емблематичният за Шумен мемориален комплекс Създатели на българската държава отбеляза своите 42 години. На днешния ден през 1981 година след грандиозна церемония влизат първите посетители, които вече са повече от 2 милиона и половина души от цял свят. Тази година екскурзоводите отбелязват сериозен ръст на туристическия интерес. За първите 10 месеца на годината паметникът е бил посетен от 30 364 души, заплатили входна такса. Това е с над 7000 и 100 повече от същия период на миналата година. В ритуалната зала към монумента от началото на годината са сключили 53 граждански брака. Монументът, който се извисява на Шумен, е един от най-значимите и впечатляващи паметници на българската история, издигнат по повод 1300 години от създаването на България.